Добър вечер, скъпи приятели. Позволявам се да ви нарека приятели, защото факта, че вие сте тук тази вечер, заедно с нас, означава, че за вас, както и за нас, свободата на скъпата ни родина е от огромно значение. Означава, че и за вас, както и за нас, България, каквато и да е, остават да е нашето място, нашата родина, нашата мила, скъпа родина. Ние, това, което искам да направим тази вечер, без да имаме претенциите, че правим някакво чудо, да се припомним на самите нас и на вас, събрали се тук, че е много важно да гледаме какво можем да дадем на родината си, а не какво трябва да вземем от нея. И да роптаем за това, че тя това не ни е дала, онова не ни е дала, защото тя ни дава много. Благодаря ви много, че сме заедно тази вечер. Благодаря. В този концерт ние няма да изкараме плакатни изречения, плакати, това, което се прави всеки път винаги. Ние искаме тихо и кротко да припомним за тези хора, които са дали здравето си, живота си, децата си, къщите си за свободата на страната ни. Винаги, когато наближат тези празници големите, ние говорим за Левски, за Ботев, Раковски, за Хари Стоянов и много други. Поклон пред огромния подвиг, който те са извършили. Благодаря. Благодаря им от ваше име, от мое име, от името на колегите ни. Но тази вечер ние искаме да говорим за тези, за които не се говори често. Които също са дали живота си, здравето си, макар и малкото, което са имали. Затова ние днес с вас да имаме възможността да седнем в тази зала и да пеем песни, които обичаме, защото ние това ще направим тази вечер.